Така че предполагам, че бих взел някаква позиция, на която в момента... Момент, не ме прекъсвайте. Може би бих взел... Не ме прекъсвам пък от време на време. Голямо чудо. Давам чудо. Така. Това е дискусията. Може би бих взел... Не ме прекъсвам пък от време на време. Голямо чудо. А пък какво видите от сорта на Гор Видал и така нататък? Поради една много проста причина. Американците биха си го казали... Дами и господа, с ужас на водещата... Думите на нейния събеседник се чуват, но образът му се вкамени. Силните емоции на професор Василев може би урочасаха техниката и наистина стана чудо голямо. Понеже ние имаме и икономически интереси в тази... Откъдето и да го погледнем, това вцепенение продължи цели 30 секунди. Нека да разберем сега, ако има нещо интересно и какво е то от Соня Жечева, която следи за нас и за световния ефир. Здравей, Соня. Добро утро. Това е известната италианска певица Анна Куо. Тя бе така любезна да се съгласи за интервю в културното предаване на канал 3. От телевизията, разбира се, са изпратили най-подготвения си репортер. Да видим как протече разговора в гримьорната на операта. Чао, Бела. Чао. И така, представяме ви... What's your name? Анна Куо. What's your name? Анна Куо. Господин Кръстев, той не знае името. А тя явно не се впечатли. В спектакъла Кармен на националната опера. Твоята майка е много известната. Твоята майка е световно известна оперна певица. Ти си нейна дъщеря. Да, обаче явно се досети, че дъщерята е дете на майка си. Да видим отново как тече едно добре подготвено интервю. И така, представяме ви... What's your name? Анна Куо. Разбрахме, че тя е дъщеря на известна оперна певица. Вероятно впечатление от факта, канал 3 са пропуснали дребна подробност, като, например, името на събеседничката си. Репортерът обаче се оказа подготвен с езиците. Чао, Бела. Чао. Той започна на италиански, после включи английски. What's your name? Твоята майка е много известната певица. Твоята майка е световно известна оперна певица. Ти си нейна дъщеря. Какво е усещането? Това отваря... Какво е усещането? А в момента не слушаме ли превод от български на български?